Четвъртият ни артикул е любезно предоставен от рапърът Спенс. Това кожено яке, с който той снима своят клип "Новата вълна". В момента Спенс е на нашата телефонна линия и ще му зададем няколко въпроса. Здравей, Спенс! Здрасти! Как си? Благодаря, добре в съботния ден. Честит истински сняг вече. Благодарим и на теб. Сега искаме да те попитаме защо подкрепяш нашата кауза за Ради и какво те мотивира да дадеш своето яке в нашия търг. И какъв въпрос ми да задаваш, защо подкрепям вашата кауза, едва ли не, даже ние се научим да критикува, че съм я подкрепил. Не. Защото когато човек има нужда от помощ, винаги трябва да се помага, особено когато става въпрос за 10 годишно дете. Аз съм и имам две такива, така че никога не бих отказал помощ, особено когато тя не ми коства нищо. Супер, благодарим ти много. И без това жена ми, която се занимава с шиене на дрехи, и нейното мислене е такова, че човек в гардероба си не трябва да има неща на повече от 1-2 години. Искаше да го изхвърли това яке, едва ли няма критикуваше защо го паза толкова време. Ето, аз знам защо го паза. Просто му е дошло времето къде да отиде и да направи едно добро. Вместо да го изхвърля на букука. То не е за букука, защото си е много хубаво яке, не знам на кой му пече, че приема е старичко. Супер. Както се вижда и в рапа, за сега олдскула е по-смислен от нюскула. Да. Благодарим ти. Сега само ще те помолим да приканиш твоите фенове да участват в търга. Ами аз няма да приканя само моите фенове, бих приканил всички, които искат по някакъв начин да помогнат, и то не е просто да дадат пари, ами наистина да се добият с нещо, което за някой може би ще е по-ценно от гледна точка на това, че е било на някой популярен човек, не говоря само за моята яке. Ами за някои хора това ще има по-голяма стойност като история, отколкото като материална вещ. Добре, много ти благодарим. Аз много моля и наистина ви пожелавам успех, дано да помогне чрез този търг, дано да се събере среща. Знаете, държавата винаги си има последно някакви такива инициативи. Благодарим ти и приятен ден ти пожелаваме. Благодаря на вас, още веднъж успех. Благодаря. А сега е време да съобщим и началната цена на якето, което Спенс предостави за нашия търг, а тя е 170 лева. Надавайте, хора!